Определянето на най-опасните хакери е субективно, тъй като някои са известни с техническите си умения, а други с мащаба на щетите, които са нанесли. През 2026 година фокусът се измества от индивидуални единаци към организирани групи. Но историята помни няколко личности, чието действия промениха света на киберсигурността. Ето топ 5 на най-влиятелните и опасни хакери и групи в историята и днес. Номер 1. Кевин Митник, майсторът на психологическия пробив. Неговата опасност не идваше от писане на сложен код, а от комбинирането на техническо хакерство с психологическа манипулация, социално инженерство. Митник доказа, че най-слабото звено в сигурността е човекът. Той успяваше да убеди служители на огромни корпорации сами да му дадат достъп до свръхсекретни изходни кодове, което направи защитните стени за милиони долари напълно безполезни. Голямата грешка на Митник беше, че реши да хакне личния компютър на Цутомо Шимомура, експерт по киберсигурност и физик. Митник открадна софтуер и лични файлове на Шимомура, което превърна случая в лична мисия за експерта. Шимомура се закле да намери извършителя и започна да сътрудничи тясно с ФБР. Номер 2. Лазарус Груп – военната машина за кибервойна. Това е най-опасната група в света, защото разполага с ресурсите на цяла държава. Тяхната специализация е в две направления. Глобален саботаж. Тип червей, като WannaCry, който се саморазпространява и криптира цели държавни инфраструктури. Финансови удари. Те извършват най-сложните обири на банки през системата SWIFT и криптоборси, като използват персонализиран зловреден софтуер, който остава незабелязан с месеци. Гонзалес и неговата група използват техниката SQL инжекция, SQL Injection. Те откриват уязвимости в уеб приложенията на големи търговски вериги, чрез които изпращат злонамерени заявки към техните бази данни. Това им позволява да извлекат цялата информация за банковите карти на клиентите. Технически детайл. Той инсталира TANR. Пакетни анализатори, Packet Sniffers, директно в корпоративните мрежи на компании като TJX и Heartland Payment Systems. Тези малки програми прихващат данните в реално време, докато те преминават от POS-терминалите в магазините към централните сървъри за обработка. Mashup. Вместо да хаква отделни потребители, той удря извора, процесорите за плащания, което му позволява да открадне данни за над 170 милиона карти наведнъж. Номер 4. Гари Маккинън. Специализация. Пробив в затворени държавни и военни мрежи. Конкретен метод. Маккинън използва сканиращ софтуер, за да открива компютри в мрежите на правителството на САЩ, НАСА, Пентагона, армията, които имат критични пропуски в конфигурацията. Основният му метод е търсене на машини с операционна система Windows, при които администраторският акаунт няма зададена парола, празна парола, или използва стандартна такава. Технически детайл. След като влезе в системата, той използва софтуер за отдалечен достъп, Remotely Anywhere, за да контролира компютрите. Той не просто разглежда файлове, а изтрива критични системни логове и файлове за зареждане, което води до пълно блокиране на мрежата. Резултат. Неговата намеса деактивира критични мрежи на военния окръг на Вашингтон, над 2000 компютъра, включително оръжейни системи и логистика, в критичен период след атаките от 11 септември. Номер 5. Евгений Бахачов. Специализация – създаване на децентрализирани ботнет мрежи за финансов шпионаж. Конкретен метод. Богачов разработва троянския кон Zeus, който се разпространява чрез фишинг имейли и заразени сайтове. Когато вирусът попадне в компютъра, той инжектира зловреден код директно в интернет браузъра на жертвата – Man in the Browser Attack. Технически детайл. Неговото голямо постижение е създаването на Game Over Zeus – ботнет мрежа с P2P, peer-to-peer архитектура. За разлика от стандартните вируси, които се командват от един централен сървър, който полицията може да спре, Game Over Zeus се управлява децентрализирано. Всеки заразен компютър действа като сървър за останалите. Това прави мрежата почти неунищожима. Действие. Вирусът чака потребителят да отвори сайта на банката си. В този момент софтуерът на Богачов подменя полетата на сайта. Визуално изглеждат същите,
за да подмами потребителя да въведе допълнителни кодове за сигурност или пароли, които се изпращат директно към хакера.